Аз имах работа, статус и уважение. Но всичко рухна. Изведнъж останах без доходи, без посока. Срамувах се. Чувствах се безполезна. Дори приятелите ми млъкнаха. Започнах да се моля. Тихо. Всеки ден. Без думи, само със сълзи. И тогава нещо се промени. Една възможност. Едно неочаквано обаждане. Едно ново начало. Работа, в която се чувствам нужна. Спокойствие, което не идва от света. Благословение, което само Бог може да даде. Ако си в трудност, не се отказвай. Напиши амин и продължавай да вярваш. Бог не е забравил теб. Ако вярваш, че Бог не забравя никого, остави сърце. Сподели с жена, която се нуждае от надежда.